дай пак, така и дай пак едини. Абсолютно. Ние тук сме... Ние сме гермафродити. Не, направо мъжеш нека си бъдете. Гермафродити, аз съм мъж. Добре, мъжа го. Добре, да, ама там много интересна сглобка си направил сега. Не знам как така опрява отзад земята. Ясна е работата. Какви хора сте вие офродарите? Като го щипне си всичко останало така. Сега, Валка, да ти дам да следваш в езерцето или да ти изчиста до пето? Та е дебела са, да, много е дебела. Стига! Значи, защо носиш този сняг в зона? Мамо, я не забрал се тваря на това. Ползвайте радиостанции! Готови сте! Това с сняг ли ще търгуваш? Спасителната акция е успешна.